Ricordo che è stato molto un culetto, con spassiamo nella foto, se è forte, no, non messo una foto. Притесняваше на Костов с Тиаго. Даването на замяна Тиаго, Красимир Костов се намесва. Два на дума на Ботев Враца. Сега нов шанс Питър Макримус. Възможност със спасяване от Красимир Костов. Thank you.
срещу Красимир Костов. Цонев се засилва. Изстрел на Цонев, спасяване на Красимир Костов. Великолепен на